Преди малко пристигна ето този подарък от Avon и много им благодаря, ако случайно гледат видеото. Това е парфюма Today, който аз съм ползвала и много харесвам. Даже беше в празни опаковки. Мисля, че в последните празни опаковки го показах, ако не се лъжа, или преди това. И това е нещо, което е много интересно. Луксозен, поне на пръв поглед, душ гел с златни частици, който може да поставите в ваната си, т.е. нещо като пяна за вана, 2 в 1, и нямам търпение да го пробвам. Но тъй като съм в дома на родителите ми, взех няколко книги, които се каня да прочета. Тоест няма да ги взимам всичките, тъй като не сме с колата този път, а с влак. Няма значение. Каня се да ги прочета сигурно няколко години, все не успявам, защото все имам нещо друго за четене. Но със сигурност искам да прочета историята на рок-н-рола, което е доста стара книга, но все още е актуална, защото историята си е история. 92 е всъщност, не е чак толкова стара, колкото мислих, че е от 80-те години. Дневници на Кари, знаете всички какво представлява. Не съм я чела, почнах да я чета, но стигнах някъде до 5-6 страница и сякаш не ме грабна толкова много. Имам всички книги, не всички, няколко книги от поредицата за Монк. Аз обожавам сериала Монк. Просто един от любимите ми сериали и затова, когато видях, че се продават книгите, си купих. Всъщност имам тази, която е Доктор Монк е от убийства. Доктор Монк отива на Хаваите. Доктор Монк излиза в открития космос и Доктор Монк и двете асистентки. Имам и още една, но тя пък е на едно друго място. Дадох я всъщност на едни приятели да я четат. Едно от видеята ми, ще го видите на по-късен етап, трябваше да се разровя в ето тези, които макар и да изглеждат малко набутани, всъщност много добре подредени. Албуми за снимки. Има няколко книжки, които са ми много ценни. Органайзери с дискове и доста интересни, поне за мен, и доста ценни неща. Но ми трябват някои неща, така че ще ги изнамеря и не знам дали ще ви е интересно, но ако ви е интересно, може и да ви ги покажа. Първото нещо, което извадих, което може би ще е по-интересно за вас, ето това, което на пръв поглед, не знам на какво прилича, но беше ушито от майка ми, като калъвка за таблет. Само че естествено, че не ставаше за калъвка за таблет, защото е от много тънка материя и се превърна в нещо, в което си държа най-различни спомени, а именно билети от концерти, от някакви по-важни, например ето това от Националния учителски събор, концерта на Поли Генова, т.е. на Бомбон, билета ми на Мулен Руж, тук разни неща, които са ми изпращали, от Милано, разни карти, отново билет от концерт, билет от метро от Милано, Батман също, Спайдермен билети. Това всъщност не знам защо го пазя. Да, защото беше с книга за джунглата отзад. Общо взето всякакви непотребни бокуци, но които не ми се иска да изхвърлям. Това пък е от магазина на Кико в Милано. Това е от един хотел Рио. Просто всяко нещо ми напомня. Имам някакви спомени с него и не знам. Просто си ги пазя и ми е много хубаво, когато си ги гледам. Какво ще има? Какво е това?
Да, това е някакво пожелание, което съм получила. Тук разни от Тревон, които са ми пращали. И хиляди други неща, като например картички. Тази от първата година, в която моя много добър приятел Митко отиде в Единбург. Тук имам от Слънчев бряг, което някакви глупости сме си писали. Вътрешни шеги. От концерта на Лили Иванова. Да, много, страшно много неща. Календарче с моята племеница. Още едно календарче. Още едно. Тук от някакъв ресторант. Това май беше от Несебър, да. Календар, който бях спечелила в университета. Някаква игра. Това ми е за спомен от концерта на Кайли Миноуг. Картички пак надписани от мои приятели. Да. Още картички, които са ми били подарени от мои приятели и роднини. Разни брошури от места, на които съм била. Разни мои снимки принтирани. С ето такива линии, които постоянно излизаха на нашия принтер. Не знаем защо. Пак картичка. Това какво е? О, това всъщност не ми трябва. Трябва ми. Тук моя приятел, за който ви казах, че учи в Единбург, учеше, вече завърши отдавна, смяташе колко ни трябва, ако заминем заедно и тем подобни неща. Карта на Несебър, читателска карта от университета, някакви други картички, отново моята племеница, концерти, отново Мадонна, Кайли, Августа, това пък къде беше? Да, това беше в Хисария, в университета. И общо взето такива неща си пазя. И сега ще си ги прибера обратно и ще ги подредя най-накрая, както трябва. Нещо, което е почти бледо станало, е толкова избледняло от стоенето. Това е концерт на Кайли. Този път не на живо, на 3D. И погледнете колко интересно. Аз съм била в зала 13, ред 13, място 13. Датата е била 21.9.2011. И как да не го запази човек? Пази си гривната, която са ми сложили в хотела в Слънчев бряг. Боже, аз съм луда. И всъщност колкото и бокуци да мислите, че реално притежавам и държа и пазя, всъщност се побират в ето тази чантичка, така че въобще не са много. И като цяло само неща, които са ми с сантиментална стойност пазя, не всякакви глупости. Тук ми е учебника по Тойфел. И вижте какво намерих. Тетрадка, разбира се, с Марая Кери. И отпред и отзад. Тя е по история на музиката. И искам да ви покажа колко прилежно съм си водила тетрадките. Спомням си, че ги преписвах до късно, не през нощта, но до късно вечер, за да изглеждат перфектно. Исках да са ми без полета, почерка да е напълно прав, да няма никакъв наклон. Вече е доста стара тази тетрадка, тъй като от 9 или от 10 клас или 11, не помня клас учеше история на музиката, честно казано. И се преплитат мастилото се прозира, така че не може да видите хубаво, но много се гордея с тази тетрадка, защото честно казвам не съм виждала никой след мен да води толкова прилежно с разни цветчета. Това май звучеше като някаква хвалба. Всъщност не е, просто наистина не съм виждала. Ето и тук. И не съм я изписала. Всъщност тук има нещо. Ето и тук. Това всъщност аз съм го правила. Не си мислете, че е готово. Аз съм го писала съм нотите с молив. И се очудвам на себе си, защото към днешна дата съм много по-разхвърлена. Почерка ми е много по-грозен.
след университета, когато пишех бързо и да. И нямаше как да преписвам всичко наново и бавно и красиво. Почерка ми стана ужасен. Затова просто се чудя на самата себе си как съм могла. Тук имам един стар тефтер, който си пазя, с всички вече не толкова добре написани неща. Всъщност какво е това? Да, писала съм си, ето да проверя филма Blonder Blonder, спам. Заглавията от B-Day Deluxe, това беше на Бейонсе. Какви песни да търся, съм си писала какви филми искам да свалям. Общо взето някакво тефтерче, в което съм си драскала. Но има много ценни неща, като например ето вижте, да си запиша Предизвестена смърт, Къща на восъка, Последен спомен, Хърби зареден до дупка. Някакви такива, нямах интернет и тук записвах всичко, което искам да притежавам като дискове, защото имам огромна колекция от записани дискове. Но май нея няма сега да ви я показвам, тъй като ще стане страшно дълго видеото. Ето това нещо е все едно е претърпяло някакъв катарзис, някаква война. Погледнете за какво става въпрос. Едно изключително старо тефтерче. То си беше старо, между другото, като почнах да пиша в него на времето. Но ето 2006, преди 10 години, всъщност не е чак толкова отдавна, ако се замисли човек. Писала съм си разни неща. Писала съм си, ако сте чели поста ми, който е посветен на концерта на Марая Кери, там ви казвам, че имах тефтер, в който си записвах топ 10, когато дават по MTV, топ 10 Бейонсе, топ 10 Марая Кери. Вижте, отметка имам песента. Спрях за малко да снимам и забравих докъде бях стигнала. Вижте сега. С такава отметка съм слагала на песните, които ги имам. Т.е. на диск или на касета записани. Тук е топ 10 Kylie Minogue. Имам клипа с звездичка. Имала съм на Slow, на Red Blooded Woman. И май само до тук. Тук имам Sugar Babes, The Course, Кристина Агилера, Бейонсе. Всички всъщност, които харесвам. Гуен Стефани, Шакира, Марая, Уитни, Sugar Babes, No Doubt и тем подобни неща. И това, колкото и гадно да изглежда, ми е много интересно и много... Във вестник Стандарт, Уроци по любов с Манди Мур. Това са от тези DVD-та, които на времето ги пускаха с вестници и съм писала, ето не, т.е. не съм си го купила. Какво пише? В събота. В капан с Шарлиз Терон и Дакота Фанинг. Да, това го имам и до днес. Тоест, даже програмата съм си писала, вижте, понеделник, 13, втория, ама коя година? Що не съм писала годината? I Don't Wanna Cry по Веселина ТВ са пуснали и веднага съм отбелязала тук. Худа работа! Нали не ме мислите за луда? Надявам се, че не. Много хубави спомени. Наистина страхотни спомени този тефтер ми навява и не би го изхвърлила, бих си го пазила винаги, докато не се разпадне. Защото рано или късно и това ще стане. VH1 Weekend на 22.2.2009 цял ден VH1 Weekend означава, че цял ден пускат песни на определен изпълнител и за мен тогава беше празник, особено ако са на Марая. Ето кои песни са пускали 20-40. Писала съм си ето на 4.1.2012 Endless Love касета от Единбург. Митко ми беше изпратил. За да не ви стане прекалено скучно, спирам до тук. Ето как светят лампичките, които днес сложихме на терасата. Но нищо друго не се вижда от къщата.
с изключение на прозорците, така че не може да добиете представа, но пък исках да ви покажа в тъмното. В малкия град коледното настроение почти никакво го няма. Няма светлини. Тук там има някои малки, но сякаш недостатъчно. Това чуче го подарих на майка ми, когато бяхме на първата ни екскурзия до Сърбия преди много години. И разбира се, се щупи. И разбира се, ще го дочупя. И тя по принцип го държи в градината, защото много ни харесва в градината около цветята да има разни от тези фигурки. Имаме и други. Обаче сега го е сложила като коледно тук и аз не мога да го сложа обратно. Браво на мен. Това, което исках да ви кажа е, че беше изключително евтино. Знаете, в България се продават тези керамични фигури, може би около 5-6 лева, нещо такова, а ние го взехме за около 1,50 лв, което беше абсурдно просто. Този филм съм го гледала и преди, казва се В търсене на дядо Коледа. Мисля, че е готин, да, забавен е, може да го видите, ако желаете. А днес също гледах и Коледна магия. Не, Коледни тайни. И беше много интересен. Почти украсихме елхата, т.е. имаме още доста. Защото е доста голяма, нямаме чак толкова много играчки.